Ако си във връзка, пропусни това видео. Но ако не си и все още търсиш любим човек в живота си, изгледай го до края, за да разбереш кои са двете груби грешки, които да не допускаш на първа среща, ако искаш да има втора. Казвам се Илиана и съм собственик на агенция за запознанства на семейно ориентирани хора в София Diamond Love. И най-идеалният партньор просто ще си тръгне и няма да се обърне назад след първа среща, ако допуснеш тези две груби грешки. Грешка номер 1. Говориш само и предимно за себе си. Причините са две. Или се притесняваш, или имаш огромно его. И в двата случая резултатът няма да бъде в твоя полза. Помисли. Грешка номер 2. Говориш за бивши връзки и партньори. И най-вече с негативен оттенък. Това са камъни в твоята градина. Не ти носят нито един позитив. Ти не си единствения герой на тази среща. Двама сте. Не го забравяй. Ето ти няколко идеи за въпроси, които могат да ти помогнат да разбереш повече за човека срещу теб. Това е най-важното. Да попиташ всичко, което би ти дало представа, би или не би приел човека, с който си насреща. Разкажи ми за семейството си. Какви са отношенията ви? Кой е най-важният човек за теб в живота ти? Имаш ли домашен любимец? Обичаш ли животните? Какво те кара да се усмихваш? А в свободното си време? Вкъщи или навън? Какво правиш? Харесваш ли работата си? Не забравяй. Няма човек, който да не остане с прекрасно впечатление от теб при тези въпроси. Всеки мечтае да бъде интересен, важен и забелязан от събеседника си. Запомни го. Ако и ти искаш да чуеш тези въпроси, а и да ги зададеш, но може би търсиш досега на неправилното място, помисли. Присъедини се към нашето голямо семейство. Не очаквай чудо. Направи нещо за себе си. И нека заедно открием човекът, за който мечтаеш. До скоро!